Знаете ли къде в Европа е най-евтино да зареждате електромобил на публична зарядна станция? Тук съм си извадила една класация с европейски държави и средната цена на киловатт час при тях, като започваме с Швейцария, която има една от най-високите средни цени на киловатт час – 95 евроцента. След нея е Германия с 89 евроцента, Дания 85 евроцента, Великобритания 82 евроцента, Белгия 80 евроцента, Нидерландия 75 евроцента, Австрия 70 евроцента, Италия 68 евроцента, Швеция 65 евроцента, средна цена на киловатт час, Франция 59 евроцента, Испания 55 евроцента и Гърция 50 евроцента, средна цена на киловатт час. Къде е България на картата? България е една от държавите с най-евтин киловатт час, като средната цена на публични станции възлиза на около 45 евроцента. Обаче с новите абонаментни планове на L-Drive, средната цена на киловатт час на публична зарядна станция стъпва на около 30 евроцента, което директно ни изстрелва в челните позиции по цена на киловатт час. Изводът какъв е? Да имаш електромобил, да го караш в България и да го зареждаш в България.